отида в клуба с приятелка. Жестока идея. И аз казах, никога няма да съм по-щастлив. Отколкото съм сега в момента. Е, това ми щупи главата, човече. Някак виждаш към 500 мухи само на лицето му и си викаш, бе, бати ужаса, майка. Бат, куковицата? Не, чай, ти ме запали, аз вече трябва да... Я ми сброй къде си ходил, бе, Копале. А, походил съм, аз съм пообикалил. Давай, давай от някъде. Европа съм бил почти навсякъде. Европа май съм бил почти навсякъде. Иначе тия по-интересни. Какво съм бил? Марокко, Египет, Тунис, Камбоджа, Виетнам. Камбоджа. Перу, Колумбия, Куба. И тия Куба. По-интересите май са. Кажи ми за Куба, Копале. Куба бях 20 няколко дена с приятелка. Отида в Куба с приятелка. Жестока идея. И спуквахме се да се караме по всеки ден. Но там ми е един от най-хубавите дни в живота. На най-чистия плаж, който може да съществува. Една ивица безкрайна. Нямаше никой. Просто никакви хора нямаше. И някаква плитка вода беше до коленете през цял. И аз се въргалям цял ден. И точно тогава беше Манчестър Юнайтед Арсенал 8-2 завърши, разбираш ли? За кой не го помня този мач? 8-2 за Манчестър Юнайтед. Леле, майко мила. Е, затова ти бил хубав да ни разбрах. Майко мила. И аз бях с толкова красиво момиче тогава. Просто, и аз казах, никога няма да съм по-щастлив. Отколкото съм сега в момента. Е, бил съм на два лата. И между другото, прав съм бил. Така ли? Не, бе, чугувам се. Не, ама... стигам него. Но беше доста, беше много приятна история. А защо си избра Куба, бе, брат? Що Куба? Това затворено общество. Не знам, не мога ти кажа. Що? Колите, нали, казват, че поне това, което гледам аз, че още си карат от тия старите, поддържат ги или вече не. Не, бе, ти не можеш да си представиш какви коли сме се возили. Нямаше такова, без огледала, без седалки, е такива... Шаси. Да, общо взето с шаси. Не помня, що съм си избрал Куба, да ти кажа. Аз само пък заради това бих отишъл сега. Ако все още, защото вече не се чак толкова затворено. Еми да, май казват, че вече не е. Да, само за да видя това нещо. Защото мен това много ми прилича на нещо, което е много близко до машина на времето. Това. Да се върнеш. Да отидеш там, за да видиш старите коли, ония начин на живот, така бодисаните сгради и всичко е много... Какъв е израза? Бомбонено, шарено. Поне това съм виждал, не знам дали така, е така. Това ни представят, пък то мога да е коренно различно. Колко време с карта? 26 дни. Да. 26 дни в Куба. Е, да, като ходиш толкова далече, ти трябва поне 3 седмици, иначе няма смисъл. Гати. Значи си изкара хубаво поне. Пообикаляхме, да, аз много обичам. Аз искам да, като тир някъде, да възможно да обиколя. И какво си взел от тия държави? Не като сувенири. Какво взел от менталитетите на тия хора? Еми, не знам какво съм взел, но се сблъскаш с... Сблъскаш се с някаква... с някакви съвсем различна култура. Мене това в Перу ми беше много интересно за инките, да им гледам строителството. Mm-hmm. Много интересно. А идват една шепа испанци, те наистина идват една дозина хора. Да. Първоначално. И виждат за колко ресурс тук разполагат тия. Защо? Сребро, злато. Mm-hmm. И се връщат 200 човека така. На коне. И им разказват играта, приключват ги, изобщо цялата цивилизация приключват. Да, така е станало. А те, храмовете им са, целите обковани са злато. Бе, ти, аз направо мот и гръмна главата. Жестоки неща. Жестоки неща. Много интересна култура имат тези. Бяхте ли там? Извинявай. Да, не, че има и едни, дето на Титикака, което е най-високото езеро, плавателно в света. Има там едно племе, ни племенадите си направили острови в това езеро. Сами си правят острови, разбираш. Тогава, по това време? Ами... Как бе? Това го правят сега в Дубай. Някакви тръстики режат, нещо там умотават, такова, пускат някаква котва, закотвят. И мъкнат и стават. И защото са, точно инките са много воинствени, мисля. И така се предпазват, отиват в Праци остров. Вътре, на това, и ако някакво тръгна да ги махат котвата и с острова си бегат. Е, това е вариант, бате, си бегаш направо с острова. Не, много интересни неща. Много интересни неща. Е, такива, аз много обичам научно популярни да гледам. Аз
казвам ти последно с човек филм, не знам кога не съм гледал. Верно, само само тигъра, що тигъра е оранжев, що зебрата е с такава... Аз зебрата не мога да разбера дали е бела на черни ивици или е черна на бели ивици. А знаеш ли защо е такава? Не, но, това ми е любимото ново знание. Защото нещо хипнотизира... Първо хищниците не моткат са в големи такива стада. И са една до друга и не могат това нещо ги за една-две секунди ги обърква и те използват това време. Да. Също обърква и мухите. И зебрата е единство животно в саваната, ето не го каца. Муха изобщо. Гледаш ги другите, те са и мет тук. Да, в очите, бате, да. В очите, в носа, на всекъде. Го гледаш, те са някак, виждаш към 500 мухи само на лицето му. И си викаш, бати уже са майко бати живота, да. Не, бати живота. И зебрата, не. Зебрата, никой около нея нищо. Виж, това е интересно. Гледай какво режда, ти от си направо се побърквам. Там си Дейвид Аттенборо, тия неща направо. А гласа му бата на това? Е, бати магията. Е, това ми е любимата. Е, бати магията. Любимото ми... Е, това е тази работа, искам да... Верно. Ако ме питаш, какво би работи до края на живота ми? Леле, майко ми, худи, искаш ли? Ало, бе, трябва до Южна Америка да снимаме. Тръгваме. Добре. И, да, изглежда наистина много приключенско това изглежда. Величествена история. Гледай, има в Netflix има едно с Обама. Обама говори. А, да. Сещам се. Неговия глас много отива за това. Да, да. Разказва за националните паркове. Да, попадало ми е. Викаш готино. Много готино. Защото аз Атомбуро съм изгледал всичко него. И от преди години. Сега си намерих това. Color ли, какво беше нещо, какво Colors. И ми беше такова нещо, съм го нека си е минал покрай мен и сега го видях, че не съм го гледал и ми стана толкова приятно. И аз гледам много такива работи, брат. Но не ги говоря, защото ще му помисля за задръстеняк. Не, но далеч по-приятни са ми животните, отколкото хората и начинът им на живота. Аз за себе си научавам неща, защото все пак това е една планета, дето едни закони за тия видове има. Живота общо взето по едни закони се подчинява. И е много интересно да гледаш някакви всякакви различни видове, как се оправят с този живот. Да, много интересно. Да, ама връзката между... Това, добре, все тая, си го кажа, защото ми е готино. Радвам се, че си такъв човек, че ти нещата вълнат. Връзката, баланса между природата, човека и животните. Е то баланс. Абсолютно, да. То баланс ме много впечатлява, брат. Как гледах една случка, не мога ти кажа къде е, мисля, че в Африка се случва това. Едно племе, не е племе, град, малък град, имат проблеми с вълци. И решават, че ще изтрепат вълците, да не им пречат. И обаче нарушават баланса, за който никой не се сеща. Да. Това разследване става по повод голямо наводнение в града, което е, не е близо до водоем. Става огромно наводнение. И трябва да видят защо става огромно наводнение. И почват да връщат назад. И се оказва, че при избиването на вълците, те избиват твърде много майки вълци тогава. И няма достатъчно вълци, които да ядат зайци и бобари и глупости. Стават повече бобарите. Бобарите дигат голям бенд. Няма кой да контролира бобарите. Пука са бенда и залива целия град. Примерно това се случва с 10 години. Да. И се оказа, че хората сами си го навличат това нещо заради този баланс. Да, и не трябва да го пипат, но трябва да бъде балансирано. Има едно, дето, имаше едно филмче, дето е само с от сателит отгоре, някакви такива много зумалтното, такива много кадри отдалече. Е, това ми щупи главата, човече. Как завихря вятър от Сахара, взима пясък, да, носи го през Атлантическия океан и вали. И го пуска в амазонската джунгла, наторява с тоя пясък. Ти лот ли си какво е това нещо? И е важно, и е много важно, брат. И това е основно? Да. Е, бати кеф. Не, бати кеф. Как функционира цялата планета, брат? Колко тънък? Велика история. Това верига е. Величествена история. И с цялата планета и видовете на тази планета, как функционира? Величествена история. Да. Тогава попаднах на такива за животните. Мене до днеска ме шегуват момчетата от групата, нали, от Скандал, като пътуваме на някъде. Ние сме 7 човека и това е Симеон. Той ни е наш менеджер и роуд трип. Той ни кара и там той движи нещата. Както и да. Като приключим участието, да кажем, това случва 4 часа, те знаят, че аз се прибирам и всеки ми вика, айде тото лека нощ, пускай котките. Защото аз съм винаги, по всяко време гледам National Geographic. Така е. Ясно обичам. Където и да отида. И понеже по хотелите са
често, особено по тия на морето, брат, ти от Санибиче, знаеш сигурно. На морето кабелна не има българска бате, само лекви руски, DSF, немски, да. Италиански, район, ОДУЕ, всичките бате. National нема бате. И си купих едно е такова малко проекторче, кинопроекторче. И сега го пускам, бате, и сега гърми целия хотел, аз пъ, и се чува. Разложителният период, прибравките, разлиш. 5 часа, бате, слушат за размножителния период при живота. А, па тия са да, насекомите колко са интересни и те са брутални. Да, брат. Ти, аз, браво, това е много интересно, че... Куковицата? Не, чай, ти ме запали, аз вече трябва да... Аз разказвам, ме ми интересно. Да. Копари, куковицата, да. Нали си снася в чужди гнезда. Точно така. Малкото. Да. Обаче как не го познават, че това не е от тяхното гнездо? Как те го познават? Не знам как те го познават. Значи по-голямо от другите, докато расте, избутва другите. По-голямо става, но да. То става следствие на това, че този има всичката храна. Да. Да, как нещо, те го познават? Като си отвори човката, има нещо вътре. Айде, бе. Цветовете, нещо хипнотизират птичето да му дава. На него, не, ти представяш си какво нещо е това? Кажи ми какво нещо е това. Брат. Това е, бас. Аз се впечатлявам по абсолютно същия начин, брат. Съдай съм е така. Аз кам скрещял по телевизора някакви неща. Тя направо е, бати нещата има. Бати нещата има в този живот. А тия неща гледаш ги, освен на Атенборо, гледаш и на Деграс Тайсън и на такива неща за космоса и за сайт. Да, интересно ми е много. Брат, и на мен това ми е много интересно. Факт, какво ни става? Сега се събираме. Дали да не устаряваме? Дали да не устаряваме? Не знам, това си мисля. А? Трябва да си куп на куколюбивците. Не знам, брат. Но съм същия болен на тази тема, брат. И мани ми и сина ми съм запален. Това са ебати сериозните, основни и важни теми. Ама някакси с години преди това сещал ли си се? Аз си спомням, някога имаха час на National Geographic по BTV. И го пускаха, примерно един път седмицата, събота или неделя, пускаха нещо за животите, брат. Не го изпусках. Задължително бях, беше на обяд, беше много неудобно, защото ние ритахме по това време. Аз бях вкъщи да го гледам. Защото нямаше National Geographic. Имаше само малък момент в BTV, в който го пускаха. Сядах, копали, гледах е така саваните и как живеят лъвове и такова, нали. И беше много интересно. Всъщност, оттам знам, че лъв и тигър няма как да се срещнат и такива неща, нали, елементарни, които и до момента, като ги чувам, са дразни, някой като каже лъва, там цар на джунглата. Каква джунгла там? Няма джунгла, той не е в джунглата. Джунглата си е тигъра. Нали, и тия неща са ми мега интересни, брат. Дед викаш и ти, то баланс, брат. И е такива допълнителни неща, как си отваря устата, бате, и вътре, това не го знах. И нещо го майндфаква, онова и го... Психирал съм сина ми, бате, с такива работи. Обаче той много се впечатлява от животни, ние сме всеки... Значи в седмицата мога да идем три пъти в зоопарка, примерно. Така ли, това да, е супер. Улута е на тази тема на животни. Това е супер, бе, всички животни, не само как правят, какво едат, размери, улута, не му стигнаха животните в момента на динозаври, брат. Лутена тема динозаври. Еми, супер, това е бебата яко. Лут. Нема колички. Харесва ги ти неща, обаче иска книжка за динозаврите. И он е ден, каква работа си имах, бате, да му обясня, че динозаврите са измрели. Не знаеш, брат. Травмира го. Какво? Смисъл? Да, точно така. Травмира го, брат. Не мога да видя. В момент не мога да видя динозавър. Да, не му казвам с дел кола. И в момента, брат, ми е надул главата, че иска да му купа книжка с живи динозаври. Ето, ако хората смятат, че има сложни неща в живота, пред които се сблъскват, аз трябва да намеря книжка с живи динозаври, брат. Е, това е сложно. Обаче вече ги е научил всичките. Индоминус, рекс, тия основните, нали, остави там. Да. Тиранозавър, брахиозавър. Не, брат, той знае някакви дето, аз дори не знам, че съществува ли такива динозаври. Пускам, гледа ги и казва, този е такъв, този е такъв, то трябва опасен, това ме сега. Става проза дете на 3 години, брат. Ненормален. Велосираптора ще излъжа, но май имаше противопоставящи се палци. Велосираптора? Не съм 100% сигурен. Няма велосираптора, има отдолу на крака едно, с което почуква и така комуникира с другите. Аз също съм много запознат с това, брат. ще стане страшно. Да? Има едно, с което почуква. Така. И така общува с теб. Да, наши гледах една разбивка на Jurassic Park. Гледах разбивка от хора, които сядат и правят документален филм, ако Jurassic Park беше истински. И нали в Jurassic Park, там в края на серията, едни велосираптори гонят в една кухня две момичета, една жена и едно момиче, ги гонят да ги убиват. Супер страшни са, почти по 2 метра. Такова. И те заснели филма по същия начин, но в реалните размери на това. Оказва се, че велосираптора е малко по-висок от кокошка. Той си е, да. А той е такъв.
И колко нереалистичен е всъщност Jurassic Park, нали, как е направен? Това не мога да казвам на сина ти. Може. Е, не, той умира за Jurassic Park, брат. Даже гледаме някакви сериалчета сега, Jurassic Park, малката стъпка от преди години. Изобщо луд. Но сина ми е луд на тази тема, брат. Ева ти яко. Луд е на тема животни и най-вече динозаври, ако мога да са живи, разбира се. Защото... Но просто му разбих сърцето на ден, брат, съм много тъп. Един ден ти имаш и деца. Не. Един ден, ако имаш, нищо не им казвай, че не е истинско. Всичко е истинско. Всичко, брат. Просто не бъди тъп като мене. Човек, който не знае. Аз каква работа имах да му го казвам, брат? А какво? Ми беше кеф. Какво е? Не знам, брат. Просто викаш, има такива са ходиш като тях, аз вече ги имитирам. Ама ти за динозаврите, че му кажа, че не са. Каква работа имах да го правя, брат? Не знам, но съм тъп. Е, има нещо, защото той може би вече ще да каже, искаш да трябва да отида да видя динозавър вече. Да, не е удобно. И го заведох. Не е удобно. И го заведох в един парк. Тук бяха докарали такива динозаври. Някакви роботизирани големи, нали? Той беше малко впечатлен там. Сега се оказа, че има такива огромни динозаври Jurassic Park-ове на Universal Studio. Както Disney са си направили собственото Disney, така и Universal киното си направили такива паркове по света и има Jurassic Park. И сам мечтата му е да го заведат там, защото смята, че са истински. Аз не мисля този път да казвам, че не са. Истински са. И трябва да го заведа за някой рожден ден. Еми да, това е има в Америка, има в Китай, в Япония имаше. Трябва да го заведа в някоя от тия. Сингапур има също. Да ти да и аз. Тръгнем заедно. Да гледаме животните. Да. Дай, трябва да го заведа сега някъде там, брат, да му кажа, че динозаврите са истински. Ето, виждаш ли ги? Да, всичко окей ли? Да, излъгахте. Так, тъп си, тъп съм. Просто да го приемам.